Тъй. Здравейте, хора. Почнахме. Така, записвам, добре. Здравейте, хора. Днес ще подсъкаме малко Stumble Guys, после малко Phasmo. И с това ще приключва епизода. My name is... Чики. Yes. No. Motherfucker. Waka, samgala. Cause this is Africa. Аз съм проплеер. Нали бе? Yes, sir. No. Само посмей да фелниш оно и нещо, брат. Не знам. Не, вече няма го фел. Ама аз самия мога да съм фелна после. Ако не успя да направя. Сами наминам. Waka, сами наминам. Не. Бате, ще чакаш, ако се спавни едно и също ще чакаш, да ми се зареди емота. Нема веднага да почва, ще чакаш емота да се зареди. Защо бе? Емолтът. Защото ще успя да го направя. Правил съм тази грешка 15 000 пъти и съм си я поправил. За кое? Сами наминам. Давай. Ти си удия. Моля те, не умирай. Найс, гуд. Давай. Не, майната ти. Айде, аз печеля. Мале, брат, ако бях да отида малко наляво, щях да го мина. Аз щях да го мина, ама не успях да го скоча. Ха. Сега няма правим коремни преси, като губим, да знаеш. Оф. Пате, ако знаеш върата в момента как ме боли. О. Аре. Аз не сега. Сами наминам. Waka, сами намина, сам гарена. Какво правиш, бе? Ало? Борко тук е ли? Сами наминам. Waka, сами наминам, сам А как знаеш как ми се яде пица? И на мене, брат. Знам, доста е гадно, когато се яде пица, пък не може. Как го читнат? Не ми харесват читвете ти. Аз кога не съм читвал, бе, брат. Ти винаги читваш, защото Съм аз съм най-големия читър на света. щупилко. Скоро Сам ми наминам. лайф. Сами наминам. Лака. Най-вече. Циганин. Не успях да го направя. Гледаш ли? Той е за Когато тебе. става въпрос за живота ми, винаги се спасявам. Ама винаги се спасявам с Tëmbëves. Много рядко не оцелявам.
Винаги се спасявам. Не, вярно. Вярно е. What the Си го fuck? виждал как. Какво се е случило? Имам ти голям мерак. Oh yes, come on baby. Може би утре ще има сигурно Fortnite. Не, няма да има утре Fortnite. Убеден съм, че ще има. Не, майната ти. Добре. Майна ти. Как го мина, бе? Читър. Съм хакер. Знам. А, брат, сега след това и ще ти си. На мене ли, бе? Не. На играта. Да, брат, разбира се. Разбира се! Найс. Самина-минам, лока, лока, самина-мина, сам гринер. Ето е, ето е. Давай, давай, по-бързо. Давай, че нямам време. Аре, бе, брат, ска ми на фасмото да играе. Трябва пусни И нов, така. обаче Не, няма пускам нов, бе, брат. без да се караме и без да викаме. Тихо, бе. Пуснате. 6 минути вече. Аз не го спирам целия, what the fuck. Щикас. Ти няма да зяпаш. Всичко ще е наред. Ако пак ми се обадят, пак ще го спра за малко. Просто няма как. Нали вече зависи кой ми се обажда, не? Ако си ти, няма го спра, ама. Ако е някой важен човек. Минам. Нали записам? Да. Oh yes, come on baby. Ми вика, брат. Ти читър ли си? Минам. Лока, лока, Самина, Да, пелна. Мене ли, бе? О, не! Аз ще умра! Но е, сега ще го читнеш. Да, защото съм читър, мръсен. Долен. Какво е? Аз ги ползвам, не ги ползвам. Аз ги ползвам за такива спешни случаи. Аз хаквете ги ползвам за спешни случаи, когато чуя мира. Да, брат, baby, let's go, let's go. Бързо! Бах ти проплеера, брат, заклем се. Няу. Целта е да мислиш. Мисли бързо. Аз мисля е прасик. Дали, бе? Знам къде, кога и защо трябва да скоча. Трябва да Бах ти отида късмета, за де ти дома, скарах, пак брат. ще умра. Изи. Изи пизи лемон сквизи. Давай ти си.
Аре, бе, що са не ме изстреля нагоре да го еба? Самина мина, лока лока, самина мина, да, е последна игра. И бия Alt F4. Alt F4. Ало, аре бе, брат. Чето. Я нещо. Кажи ми как ми пратиш покана. Пратиш. Приятели, гледате ли сега какво правят? Оп. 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 Яко ли беше? Ами. После, ако искате да видите как аз играя, ще ви споделя екран. Но. Ей, да споделиш екран, брат, what the fuck. Ще се вижда моя екран. Ама спектитор ще да видиш аз какво ги правя. Така ли, бе? Когато изкарам джимчето за един мол, Между другото, предните игри, като играхме на Stumble Guys, един който умре и прави по 10 коремни преси. Да. Да, това беше наказанието. А сега, понеже да не пускаме камери. Може би по-напред ще я правим предизвикателство в CS. Която имаше, но и я изтри поради... Бате свършим стъмбълчо и... Ама та се последната игра, да знаеш. Хо се къпя, свършим Стамбул, отивам се къпя и пускаме на CS. Аз пък на CS. На фасмофобия. Брат, няма смисъл се къпиш, вчера се къпалата. Аз между другото се изтрих CS вчера. Да, искаш ли аз да се изтрия с Fortnite и Stumble Guys, а? Искаш ли? Fortnite съм българ с фасмофобия. И още 2 игри. Ама не искаш да си ги изтрия? Които не бих искал да ги трия. И те са Stumble Guys, Stumble Guys, Phasmophobia, Fortnite, League of Legends и... Давай, ми се трябва. Много съм тъп. Да. И сега като решим. Брат, много ма кефи как с главата си разбила всичко. Добре. Жив съм. Apex Legends. Ей, пак че съм аз, значи. Мале, брат. Пак че съм аз, бе. Тоест пак че съм аз. Зато и да. По принцип. Пак че съм прощото за теб. Пак че ползваш хакове, брат, иначе. Двата, защото съм най-добрия с Stumble Guys. Да, майка ти. Да, брат, защо не ме изхвърля нагоре? Нали се блъскам в Аз него и скачам? сериозно се самоубих. Аз съм идиот. Просто защо са парлика в умрелите лазери, бе? Защото си умен, бе. Още една игра е да спираме. С Тъмъл отивам се изкъпеля. Продължавам с вас. За колко време се къпиш? Над 5 минути му се изкъпеля. За 5 минути? Да. Брат, аз за 5 минути не мога, аз ще я смъкна, бе. Аз мога да се къпя много бързо. Да, защото толкова се къпиш, брат, само се поливаш, мокриш се. Да, понищо.
Дори без сапун се къпиш. А и всеки ден с шампуан не е хубаво се къпиш. По принцип. Аз зато и един ден се къпя, после Един ден ми се къпиш. един или 2 дена не се къпя, да. Защото не е хубаво. За косата, по принцип. Така, Аз не винаги се къпя с косата. колко косата, какво я правиш? В кесия ли я вържиш? Глата си вържиш в кесия. Неделя я мия. Неделя, понеделник и сряда. Понеделник, сряда и неделя. Понеделник, сряда и неделя, да. Няма смисъл понеделник. Като неделя е миш, примерно вторник. Или не. Сряда. После. Или вторник. Не вторник. После е четвъртък се окъпи. И събота. Майната ти. Ако някой е фен на Левака, сигурно трябва да я виждам. Ако в момента ми снима с камера, да е. Той ако не е казал, аз ще кажа, и аз съм Преслав Аталниц. О, Данката влезе в Асмо. Да, аз ще купя и да. Сам ще кажа, че Да, Данката аз ползва как. Не е вярно, what the fuck. Бате, ползва как бе. Добре, щом Не, брат, те си мислиш. Наистина. Да, нали. Молата. Yes! Yes, и ко направи? Нищо. Аз съм властной в умрели шип. Yes! Няма принес. Alt F4. Не! Тъй сега искаме фасмата. Единият е нов. Please ready. Nice. Alright, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry. Правим ли го този дух, бе, Данка? Правим ли го, бе? Правим ли го? Аз като ти кажа, че го правим го, бе, брат. Снимам, да знаеш. Намерих EMF2. Намерих коста. Намерих коста. Тук е 2 EMF. Тук навсякъде, брат. Избяга. Къде е коста, ела? Ето, тук снимай. Да, аз да я взема. 2. Снимай. Остави ми аз да я взема. Казах ти да ми оставиш аз да я взема, ама добре. Махни се откъм, махни се. Брат, то с твоя как ма стряска. Мислиш, че затваря вратата. Добре, говори ти.
бутнеш шкафчето, май секаш. Колко е температурата? 7,7, 9,2, 10. Трябва да бъде 5-6 градуса, най-много. Къде е? Тука, EMF2. Я къде е температурата? Колко е? Колко градуса е? 4 EMF. 4. Тука трябва да е. Някъде оттам са спална, бе, брат. Тука някъде се спалва. Точно на лицето ми. Принцип на този EMF имаш стратегически. Да, знам. Ама бас си шита, брат. Хънтва. Кой детна? Ти ли? Не, бе, човек. Защо данката ли детна? Ела за ултравиолетна ето с врата да видиш. Е там. Напред вляво. Напред. Да. Той просто закажи долу. Аз нямам на фасмо. Да знаеш. Брат, тус къде умря? Има само... Мануели. Сега. Чихо! Да, мене ме уби. Много ти благодаря, човек. Много. Не спря да бърмориш, значи. Аз. Като ти дърта. Не, брат. Майка ми. Стои тука на главата и ми говори. Брат, къде умря? Къде? Не знам. Какво не знаеш, брат? Моля? Бак ти циганското. Аз му казвам да гледа за ултравиолет, брат. Чак след половин час гледа. Духовна кутия няма, ултравиолет няма. Фризинг има ли? Няма ли? Какво има? Това малко му ще ръкардиите. Кой да отбеляза ми, кажи? Не знам какво да отбелязваме. Къде? Там нещо хака-мака, нямаш ли? Кой ти показва хака? Да. Казвай се, говори. Много. Благ. Не може да влезна при вас, защото съм в космофобия. А? Да влезна при вас?
Не, брат, много умираме. Добре, От или да го търся. Трябва ли да го търся или да пиша код директно? код бета пак. Да. Аре, бе, брат. Какво кода? Брат, ти ли играй или не играй? Колко гледаш, брат? Искам рипа, Брат, няма код, бе. Къде се изгърчил то се и аз го търся, брат, навсякъде. Никаква идея. Скапания дух точно се спална пред мене, брат. Ма пак, че беше само спал, не беше хъмсване. Щото щях да съм риб. Не, че не съм риб, де. Щях да бъда по-рано. Бра. Какво се случва? What the fuck? вие в игра сте. Мерак. Да, в игра сме сега. То тръгна. Маре, тъпо скапано маре. 103 затичи. Умрях. Пиши 031190. Не, то слепна. И с кой игра до сега? Не знам. О. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Пресофе, Мики Маус, пресофе, Мики Маус. Еми, да, на части ще играем, добре. Днеска не ми е ден, изобщо не мога да убивам от шибаняка и това е. Разбираш ли ме? Някой ще умира, това ще съм аз. Когато към тебе и когато тръгнеш да умреш, кажи ми веднага да издам някакви звуци да дой към мене. Не, няма. What the fuck? И като останеш сам, не дей да тръгваш, брат. Някой път си играе играта. Няма смисъл да тръгваш. Нали вече, ако ще пълниш гащите, тръгвай, бе. Мен не ме и страх, брат, просто някой път ме дразни, че от нищото просто ме намира и ме убива, брат. Менето има дразни. Ти като си да поздравиш някакви звуци, това ще е нормално. Сега чуваш ли ме двойно? Да. Добре. Заглуши се през Дискорд. Ела в другия... тото и налично, добре. Ще да ти кажа в другия сервер да дойш. Те чуваш ма, да?
Аз ставам EMF-а тогава, вземам камерата. Ай. Правим ли го, е? Правим ли го то се? Да, брат, Разбира се. сега Барна врата. Колко? Добре, спокойно, иде бягай. Аз друго не нося, учим да видя за ултравиолет да взема. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Те има кефи же, брат. Има госторове. няма. Не, брат, много съм тъп. Няма гласа. Мането, последния път ми направи много голяма мизерия, брат. Брат, няма гостов. Не ми викай стресна, ма. Знаеш какво? Преди, и аз го видях по EMF. Преди аз го видях по EMF, но обаче не беше там, беше му на друго място стаята. Ай бе. Да, духа. Вземи камерата и снимай ултравиолет. Камерата е на вратата. Вземи. И снимай изкапания ултравиолет. И дай да отида да видя къде се скрие. Да, можем. Аз се крия в той първото. Се криеш там и вътрешното. Донеси книга, терометър, такива неща. Няма ли да носиш? Какво? Къде бе, брат? Чай. Спирит бокса. Добре, мисля, че... Брат, фърли скапания терометър. Стига ми го бъгва, бе, човек! Махни си скапания терометър, фърли го. Хвърли го. Защото ми го взе и ми бъгваш всичко. Смей се. Някъде май на друго място е, брат. Фейтъл стая май. What the fuck? Тука са 8. Тука е. Не, чай, аз забравих този спирит бокс, няма да има. Но с нещата тук е бързо. Колко, 5 ли е? Да. Дай да видя за Ghost Orb, бе. Я махни този дос прожектор, бе. Махни го. Спри с фенера. Еми, няма Ghost Orb, бе, за сега. Слагай го пак. Къде е камерата да снимам? Добре, ти сега трябва да е
Interaction. Чай, книга? Фризинг май няма да има. Ghost Orb не видях. Като залачи какво имаме? Трябва да духа. Свързели? Не. Найс. Добре, брат, какво може да има? Ела да видим за книга. Няма как да е Полтергайст, защото има ултравиолет и MF5. Няма как да има духовна кутия също. Ела да видим за книга. Три градуса е само. Зими смъчвате, ето. Кибрити смъч. Аз загледам за другите неща. Тей, 3 градуса. 2 градуса. Чаятка колко е? 4. Май няма да има фризинг. Няма да има. Горио или милинг? Аре бе, смутаняк. Виж го как фърля, бе, брат. Къде е камерата за снимки? Защо бягаш, аз не мога да разбера. Един градус, ай, молец, човек. Един градус беше стигнал. Запали кръста. Няма да има. Няма да... Сигурен ли си? Бъде. Е, добре. Значи няма го... Ghost Orb, дай пак да видим. Чакай, върнал съм се, не съм видял, може да е, че малко ме влезе. Духа кога е гонил, ако мога да попитам? Изпълнили сме едната мисия за гонене, дете. Виж за Ghost Orb-ове. Милинг. Ще прочита за Милинг. Какво? Слабостта му е по-често издава паранормални звуци. По-често. Трябва да слушам на параболичния микрофон. Другия дух къв беше? Гориото. Гориото, слабостта му е рядко се вижда далеч от мястото на смъртта. И няма как да е джин, бе, брат. И виж, отбележи, призники, пиш, че е джин.
Добре, няма фризинг. Аз те мисля, пък не знам. За джин, сега ще как пише. За него пише, че слабостта му е изключване на източника на захранване. Местоположенията ще попречи на джин да използва способностите си. Дали е джин според тебе? Горион, Милинк или джин? Едно от те се. Ела да видим за книга и други прости. Чема пай с мъджа. Зато и те чакам. Идваш ли? Идвай. Сигурен ли си? Добре, на твоя договорност. Фризинг. Джине. Ай, са махаме. Ставам 60 левел, ще имам другия доц. Мачкай, ще смачкам аз тебе. Ти дай почини, почи фреш. А викам не са не арелайн. Ти дай почини, почи фреш. Аре бе, мачкай бе. Job's ready for you. Ти дай почини, почи фреш. Мале, как ме се пикай човек. Брат, добави от всичко да има. Може да ти потрябва винаги. Стативи, мативи, да има от всичко по едно поне. Давай. Реди. Не мога, брат, отивам да пика. Ало? Ало? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Видя ли, че го познах, бе? Нуп. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence. Искаш ли го? Looks like they Или аз да взема ултравиолета? На сърца ни. Проплеера е добър и без фенер, бе, брат. Защо не говориш?
Защото трябва. Ето ги ми Няма пакети. Формулата на... Чай, тук май дъх видях. Витко, Да, формулата знаеш как да напишеш? да. Е равно на УУ върху какво? Не, отделено на... Няма го отделено. УУ, нали 220 по 220 върху 1500. Да. Значи е равно на УУ върху П. Отдолу. Мощността П. Да. 500 вата. Мале, брат, изкара ми ангелите. Къде е? Намери ли го по EMF? Защо не говориш? Къде е EMF-а? Намери го по EMF, бе, пич. Ма защо? Няма смисъл, брат. Ти няма стане скоро, брат. И само посмей да затвориш преди да съм влязал. Ела в гаража, май го чух. Колко? Да, тук е, що ти дъх видях. Този дос как е, а? Дяле, аз ти как съм проплеер, брат. Брат, не знам защо малко с Тъмбъл Гайс ме зариби сякаш. Ама идва и вземи там камера с статив, вземи и кръст да сложиш.
Не, брат, то си е много бърз. Виза температура. Чай, ще отида взема нещо от буса. Виза температурата, брат, ама то си е много бърз. Пи едно хапче и да варим. Ти бъди с термометъра. Камера за доц имаш ли? Сложил ли си? Ало. Идвай, не искам да умирам сам. Пи едно хапче и да варим. Камерата за Ghost Orb в тебе ли? Защо не говориш? What the fuck? Тука съм пред него. Ела да видиш за температурата. Колко е температурата? Фризинг имаш ли? Няма как да е хантове, брат. Той един и същи ли беше според тебе? Добре, кой беше? Хантото ли беше бърз в ниските температури? Да, но няма как да е според мене. Нямаше такос. Добре да, ама трябва да видим за Ghost Orb, бе. Тогава. Дай камерата за Ghost Orb, бе. Пи едно хапче и дай камерата за Ghost Orb, бе. Къде е вътре? А защо не е сложена? Ако може да попитам. Ултравиолет може ли да има? Да, трябва да има и ултравиолет. Добре, ти виж за Ghost Orb, аз ще гледам за ултравиолет. Ай. Айди. Ултравиолет, снимай за тебе, камерата е вляво. Камерата е вляво. Тука е, бе, брат. Ела. Тапак, вътре. Вляво ти как, в гаража. Да, той изчезна докато се напуткаш, брат. Ела на друго място ме бутна. Затвори скапаните врати.
Ей, къде? Снимай, бързо! Запали кръста. Тъй, ултравиолет, добре. Ако има и Ghost орбове, е то, с който говорим, Ханту. Чай, Хантуто, тъй ли беше? Ела да снимаме кръста, бе, брат. Ела да снимаме кръста. Дай камерата. Снимай кръста. И няма да затворя, докато не влееш. Снимай, айди. Виж за Ghost орбове, дай, чакай. Няма Ghost орбове, но... Брат, това тук не може в цялата къща да е студено. Това според мен е демон. Добре, ай. На твой отговор. Аз мисля, че е демон, но... Добре. Ай, не видях Ghost орбове. Нито пък книга. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Найс. Ало. Аз спирам с фасмото за днеска. Дай малко стъмбъл, гайс. Дай малко стъмбъл, гайс, няколко игри и аз лягам. Мръкна ми всеки... Аут F4. Аут F4. Аут. Стъмбъл, гайс. Отивам да пия вода, докато ми здравите. Ема е по-бързо, бе, пич. Така, продължаваме с клипа, хора. Ай, пращай. Правим тук няколко игри и аз лягам, братчето. Защото да мога до и половина да легна там да заспа. Защото имам и други работи да правя.
Како се криеш, престани. Между другото, почна малко да ма заребява тази игра. Как мията заребява, брат. Ти кът си добър, как мията зареби. Ми харесва е те да сцъкам с тебе или не да игра срещу някакви ботки. Аз съм проплеер, Лудия. А ти в момента снимаш ли? Да, снимам. Като ходи да пиш, бях спрял малко. Разбрах между другото как да си го направя тъй, нали, когато не трябва да снимам да го спра, просто да не губя време. Там дет беше 4 часа и половин час само тъй стоене, брат. Гаранция. Щях да се самоубия. Пусна ни. Ще те скъсаме, нали? О, не, той ще умре. Но не умира, защото той е проплеер и читва. Под всякакви форми. Само е такива, дай. Няма яза. Хоп. Не, ма аз бях 800 пъти да го пропусна. Дай ти си. Ате. Покажи тук на хорицата как читваме това нещо. Супер. Изи. Давай ти си. Как се качи отгоре? Ай, кажи ми. Той ако не е някакъв смотан бокук, брат, кажи ми. Как се качаш горе? Бата, ти не видя ли му на цепката? Пращай по-бързо, нямам време. Има една цепка. О, не, чакай! Как е нещата? Прати ли? Да. Къстъм. Пускай една къстъм, бе, брат. Пускай. Аз ще се опитам тази вечер да кача клипа. Известно е колко време ми отнеме да там. Знаеш ти, уми. И какво след това си почна да заребява, така ли? Не, шегувам се. Буквално ще го каза. Не, шегувам се. Тук, що това ти казах. Кетч. Как ти стъпах на главата? Ghost Orbs. Не знам, ми трябва да се закриш или трябва да ми трябва. Точно това ми няма да спана. Ghost Orbs. Мале, как щях да го фелна, брат. Как щях да се изнервя. Майко мила, моя, майко мила, моя. Бата, искаш да се правим да правим един стрим 8 часа? Не, брат, не дей, че после един ден няма мога да кача. Не, бе, събота и неделя. Не, това ти казвам.
О, нега. Цели, бе! Аре бе, що не се качи на второто бе да те еба в устата? Това ще е по-бърза, иди. Бах ти пикнята, детки. Аре бе, човече. Ати искам тигър за домашен любимец. Добре. Това е последната игра. Up, една само на полейс. Up, една само за раплейс. Пъса къса малкия като акула е. Съпърва малките като питоли са. В тъмни улици хората с качулки са. Паласки, палки, адидаса, униформата. Гледаш ли? No way, ojalá. Сега ще направя този хак с изстрелването нагоре. Не дей да рискуваш. Не, рискувам. Прави го. Че, аз ке ти кажа прави го, значи го правя, бе, брат. Ето, ко ти казах, прави го. Гледаш ли се? Оп. Тук искаш пак да го направя. Не дей. Тук няма рискувам обаче. Не. Тук как го спа. Давай, чакам те. Скачай. Ти си. Как умря, бе, пич? Се намерилявши. Грешка. Нищо. Обречен съм на нея. Давай. Ай, последна игра. С тия зяпа, бе. Още две. Не, още една. То се е последната вече наистина. И после Alt F4. И на Дискорда Alt F4. После на компютъра Alt F4. Приключвам. За днеска. Чай, забравих на Стима. Да кажа. Бъса къса малкия като акула е. Съфърфам. На момчето. Сега ако умреш по най-долния начин, приключвам. Не, аз съм тъжен. GG.
Не успя. Не излетя. Найс. Ай, качи. Аз си там. Да излизам ли? Не. Последна игра. Добре. Ако умрем още един път да си красия, три път няма да играм. Добре, 3. Найс. Гуд. Бъса къса пресав като акула. Съфъръф. Чувствам се силен, здрав, як, стабилен, силабилен, слаб, кузов, хиля. Мяу, мяу. Да ти кажа ли тежката версия на мяу? Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу. Славката. Слави. Видя ли преса от простотия душия? Искаш да еш аз каква простотия сега ще направя? Оп. Как си полегнах? Виж нещо, оп, оп. Той го разбрах как да го правя. Там на идето отгоре има бутли и отстрани има бутли. Скачам един път назад, после напред. На кой говориш така? На тебе. На кого да говоря за Стамбул, гайс, ако не е тайна. Да, моля. Сами нам, лока, нам сам. Counter-Strike. My friends. Играй Counter-Strike. Найс. Видиш ли как му щупи главата? Ай, правим ли го до 20? Правим ли го? О, не знам, може и до 300 да го направим. Айде, дай късмет. Не. Добре, успях. Овладял го някак си. Ти разбрах как да го минавам. Ето така умре. Ето гледай колко по-лесно съм минал и нещо. Вина. Лока, Версия, сините ми да се Казах ли, че правим го до 20 и го направихме. Добре, кажи, правим го до 50 това. Не, няма да кажа. Правим ли го до 50? Не. И чух, че ако стигнем до 50, си дава някакъв такъв рискин. Там дали. Вярно, не да знам. Вярно, не. Ти си. Минал го бе. Не. Не. 300 нива е пишил там 30. Аз ти каза, че стигнем до 50. Айде, Alt F4. А? Така, хора, от тук ще приключа за днешния епизод. Надявам се да ви Още игри ще хареса правим ли? и бай-бай.